ако не играхме с Италия, щеше да се редиш на опашка за билети? Значи това е много хубав въпрос, всеки ден ми го задават. Ако не играхме с Италия, нямаше да се редам. Признавам си честно. Имам по принцип други места, в които взимам билети, но сега нямам възможност и затова само заради Италия идвам, признавам си го. Ми сложен въпрос, но аз като... Може би не зависи. В последните игри на българския национален отбор, освен Мартин Петров, не виждам кой друг ни спасява. И последните две квалификации за световно, за европейско, Мартин Петров беше основната фигура. А Митя? Митко Барбатов ли? Ми, той може би има повече успех сред жените, не знам. Въпросът, че Италия едва е световен шампион, това е хубаво, защото все пак това са Италия и нищо срамно е да паднем и от тях. Еми, не знам, може би да. Все пак е България. Аз не идвам да гледам Италия, аз идвам да гледам Барбатов, Стилян. Ще паднем ли? Не. Е, дай сега да бъдем реалисти, световният шампион. Мерси. Световният шампион. Ще имаме късмет, ако завършим равен, обаче... Абе, за победа играем, за победа. Ясно, за победа играем, обаче... Дали ще вземем, това вече е друг въпрос. Ами аз съм винаги оптимист. Докато не свири последния съдийски сигнал, не мога да кажа дали ще паднем. 90%. Ще паднем 10% хикс. Мисля, че нямаме шанс да биеме на този етап. Мисля, има ли нещо италианско в тебе? Гледам тега се барам като кръстник лек. Не, не, на работа съм. Просто так и идвам в свободното време си вземам билети. Не. Не. Не мисля. Ще викаме за нашите. Ами надявам се не. Въпреки, че както каза Пламен Марков, не играем за равен. Ще видим. Надявам се да... 1-0. Имахме шанс срещу Холандия миналата година. Тест. Холандците ги разбиха с 3-0 или 4-0, не си спомням на това и ще видим. Надявам се поне един равен да успеем да направим.